Здравейте хора, аз съм Zeronik BG и ще качвам клип на Hill Climb Racing. Тук имам мотора и ще събирам за да купя пустинята, десерт. Защото ми трябва да имам друга земя там, да мога и там да събирам пари, както и за луната, обаче тя е скъпа и пропуснах бензин. Няма нищо. Чувате звука на играта тих, защото я намалих, за да мога да се чувам и аз. Ето имам 147 джема. За парите трябва доста. Ето това го изкачих. С колата не можах. И умрях. За пустинята май вече съм събрал парите. Да, ще купя пустинята. Ето след като умра, ще я купя. Ако мога да я купя. Тук събрах 5 джема. Иначе имам 154. Ето ги сезоните. Снега е малко по-скъпа, да видим следващото след. Мога да събирам за Хугуей или за това къде. Това е много скъпо. Ще се почака. Ще скъпа пустинята. Ще направя една игра на нея. Имам 156 джема, 157 вече. Минах левела на това ниво. Нивото де. Минах нивото. Само мир. То 160 джема. Много изказвам за гараж. Един гараж в началото, където за колите, за автомобилите. Къде да си взима мотор, кола, скоростната кола, онази. Пистовата. Пистова ли е? Майда. За трактора, буса. Ако събирам достатъчно, мога да купя снега. Само че
мотора няма да върви в него, на него. Ето, че умрях. 4 джема съм събрал до тук. Значи да видя тук какво мога да купя. Монстър трък е скъпо. Струва 100 000, обаче аз имам 40. Трябва още. Ето го гереш, по-скоро гараж. 300 джема. Имам 168. Да събирам. Има доста. Имам джип. Мотокрос байк. Само това е. И мисля това да е края на клипа. Абонирайте се за канала ми. Дайте палец нагоре. И чао.